között. Majko, kod kada je? Tu su želi neki trbi stop u centru do... A ti metrije? Mi da. Толко неща има тук по проводи, глупости да се... Той сигурно тук са ги накарали вътре. А толкова кой се движи? Той отзаде си има... Не там къде се включва на задницата му.